Здравейте, в това видео ще ви представя вебсайта ми, който вече е с нов дизайн. Тук има кратко описание с какво се занимавам, какво обичам да правя. По-надолу контакти, автобиография и тук са две награди, които спечелих от научна конференция в университета. Миналата година участвах с веб-приложението Mansur. Тази година участвах с Indigo. И до година смятам да участвам с веб-приложението Onyx. То все още не е готово, имам доста време. Имаме светла и тъмна тема. Като избера тъмна тема, тук фонът се променя. Текстът става бял, тук оформлението също е различно. Връщаме светла тема. И тук можем да избираме и английски език. Когато уча на друга страница, езикът се запазва. Връщаме на български. И тук надолу имаме такава анимация и отиваме към проектите. Започваме с Mansur. Имаме описание. По-надолу има екранни снимки от приложението и докладът на приложението е включен в научното списание Математика, компютърни науки и образование. Отиваме към списанието и докладът може да се изтегли като PDF файл. Ето тук има връзка към кода на приложението. Тук пак си има описание. И тук видео представянето, където подробно съм обяснил за всяка една от страниците. Връщаме се към проектите, отиваме на Indigo, описание, екранни снимки и докладът все още не е качен в научно списание. В момента се работи по него. И кодът в GitHub. Тук си имаме видео представяне и Onyx, който все още не е завършен. Тук съм го започнал. Все още мисля какво да съдържа приложението и как да изглежда. И остава мобилното приложение MatMat, описание, екранни снимки. И тук участвах с повече ръководители. Отиваме към списанието и ето PDF файла. Тук списанието е различно, то е дигитални образователни технологии и тук също си имаме видео представяне. Това беше за тази страница. Отиваме на следващата. Бях стажант в MentorMate като фронтенд програмист и заедно с екипа ми създадохме веб приложението ViviTracker. Тук има връзка към проекта и от октомври месец тази година ще бъда асистент по веб дизайн в университета. Тук съм оставил връзка към презентациите, както и към упражненията. Качвам нови упражнения, така че все още има за добавяне. И следващата страница са дизайните. Тук за всяко едно от приложенията съм създал различни логота, като тук с по-големи снимки съм сложил любимите ми. Първо е Onyx. Тук имаме 3 снимки, могат да се отварят на отделна страница. Следва Indigo, тук Mansur и вече имаме една снимка, в която има доста наброй логота, които са и много различни и пак може да се отвори на отделна страница. И отиваме на последната страница, тя е музиката. Ето тук всеки един от изпълнителите си има своя система с свои цветове. И тук за песните е по същия начин. Имаме си оформление и тук този бутон води към видеото в YouTube. И с това приключва представянето на сайта ми. Показах всяка една от страниците. Ще мисля и за други страници, които мога да добавя и към вече съществуващите, да добавям нови неща. И това беше. Чао!